Ще правят масажи на клипчето на това на хотела Римска баня, нали? Да. Ще правят масаж на те. С шоколад. Значи като шоколад. Ще има балерини. Лине. Като за те. Да. Чича за чокия. И да, Елена от... Буквално хора. Елена от играта Night in the Forest. Гледа с червените очи, защото е гладен. Почти хора сме в хотела. Ето я малката са прима. Сестра ми нищо. Вече сме в Селмания. Не съм приема клипчетата давно. Ма защо казваш, бе? Завита наляво, що викаш така? GPS! Един път казва надясно, един път наляво. Отивам пак да покажа Елена от Night in the Forest. Мила Елена научила простотия. Ето го. Елена от Night in the Forest. Шутка? Какво може да го римуваш? Така. Това те го повтора. И вика, еди, какво Аз ще съм Еврени. само Роналдо. Су! Кажи су! Само Роналдо, нали? Научих едно нещо поне. По-големи. Не повтаряй това! Как катеричка, младеничка, си чеше твоята. Ето го хотела Римска баня! Хотел Римска баня! Какво направихте сега? Ето я. Ще правим клипчета на басейно, на джакузита, на какво ли не. Мен. Ето, Night in the Forest ви каза чао.